Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Глобус Атласов, а вие сте с любимото си неделно шоу, наречено Глобусът. Днес се намираме в Берковският предбалкан, където ще ви покажем изяществата на нашата природа и в конкретност тук хубав един балкан, зеленина, река. Дами и господа, намираме се в най-фантастичното, най-мекошавото място в северо-западна България, а именно Берковския балкан. Само че съм малко по-надолу. Как се чувствате, гледайки тази величествена гледка? За мен, как да ви кажа, по някакъв начин ме кара да релаксирам и да се чувствам малко по-освободен и забравям за проблемите, ежедневието. Всичко някакси става сякаш друг свят. Но, наистина... Живеете в друг свят, да. Когато се разкрива тази великолепна картина. Да, именно. Опасявам се, че мнението ви няма да се чуе поради тютене на реката, но все пак да се надяваме. И да се надяваме, че ще викам по-силно! На младите сърцата Архитектурата на Берковица е сред еталоните в европейската модерна архитектура. Затова сега ще помоля оператора Оги да покаже тази сграда. Неземна красота. Оги, аз съм водещия, ти си Трай. Също така... Да приближим ли? Нека да зумираме по скалата на телевизионното майсторство. Също така, младежта има бъдеще и потенциал. Нека да видим топките. Моля, не чухме. Младежта на Берковица има потенциал и сред футболното население. Нека да видим. Туристи от цял свят се стичат ежегодно, за да посетят Берковица. За Берковица няма сезони. Зиме, лете, тук е пълно с туристи от всички краища на света. Разбира се. Програмата е пълна. Всеки път се заречен като